навечерието сме на кампанията за местните избори, най-важните избори в България, поне според мен, не че омаловажавам и национални и президентски избори, но всички проблеми, които хората имат, първо опират до кмета, до общинския съвет. И затова казваме, че в повечето случаи тези избори са им до голяма степен мажоритарни. Независимо от това как един кандидат е издигнат, от кого е издигнат, хората вече имат достатъчно възможност за добра преценка и да видят кой е истинският градоначалник. Винаги ние сме казвали от нашата институция, от президентската институция, че плътно стоим зад местната власт, помагаме с каквото можем. А наше желанието да има промяни в законодателната уредба, така че да има още по-сериозна децентрализация на общините. И голяма част от данъците да остават тук в общините, за да могат действително местните администрации да си развиват градовете, регионите и цели области. Напоследък, община Троян е емблематична за няколко неща, например. За многото млади хора, които се връщат. Връщат се от чужбина, след като са учили или работили там. Занимават се с малък или среден бизнес. Общината създава добри условия и трябва много малко усилие от страна на държавата, за да наистина да направим атрактивни тези градове и устойчиво да се развиват и тук да остават младите хора, тук да имат своето бъдеще и перспектива. Много се харесва на младите хора и когато се обръща много голямо внимание на екологията. Това е добре, разбира се, за млади и за стари. И не случайно община Троян получи и първо място за зелена община, защото знаете, че почти на 100% е подменена канализацията тук. Направени са санирани на сгради, на културни центрове, на културни домове. Това е истинският градоначалник и това е истинският кмет, който си обича хората и знае защо е избран. Залог. Ще накараме и другите обаче кметове да се справят. Те се справят. Аз искам да кажа много добри неща за местните администрации и за местната власт в България, защото те показаха, че в условията на най-тежките кризи, на безпаричие, на, особено в правителство на господин Кирил Петков, не се обръщаше абсолютно никакво внимание на местната власт. Тези хора устояха. Устояха без пари, с подкрепата на своите граждани и показаха, че могат. Това, между другото, ще бъде един от най-сериозните критерии за това тези, които ще се кандидатират, още веднъж да бъдат преизбрани. Но трябва да бъдем много внимателни, действително, защото кметския избор и общинския избор до голяма степен наистина е мажоритарен избор. Мисля, че всеки един от нас ще си направи своята преценка. Но и днес пък е повод да се обърна към всички български граждани за активно участие в местните избори, защото от това зависи развитието на нашите градове, на нашите села и на България като цяло. Заложник ли е правителството на местните избори, които предстоят, или обратното, местните избори станаха заложник на политиката, която се води между партиите? Сутрин, обед и вечер чуват и от политици, от народни представители, от различни политолози, че до голяма степен резултат от местните избори ще предопредели дали от тук нататък ще продължи съществуването на това правителство или не. Аз не съм склонна да преувеличавам значението на местните избори точно в тази посока. България и Конституцията повеляват истинско разделение на властите. Нека да не ги смесваме нещата. Нека да оставим хората действително да преценят най-добре и да изберат и своите представители в местната власт и кметовете. А що се отнася до правителството, техните проблеми са много по-големи, по-неразрешими с днешна дата, и ако сега някой смята, че местните избори може да му послужи като оправдание, си е направил грешно сметката.